Добър ден, министър Димов. Здравейте. Да ни кажете, какви са очакванията ви от днешната среща, какво трябва да постигнете като цел, какво сте си поставили? Всъщност има три основни теми, които ще бъдат разгледани днес и утре. Може би една от най-важните теми, това е за качеството на чистотата на атмосферния въздух. За първи път, доколкото съм информиран, поне със сигурност за първи път, откакто България е член на Европейския съюз, това е тема, която се повдига на толкова високо ниво. Знаете, че над две трети от държавите членки на Европейския съюз имат този проблем и за мен беше изненада да разбера, че то сега не е разглеждан на високо ниво, да видим как може да мобилизираме политически решения, опит, който има в различните държави, ресурс, който може да бъде за решаване на този проблем. Втората тема също е изключително важна, така наречено по-добро регулиране. Става дума за опит да бъде синхронизирано законодателството, така че да се намали административната тежест и различните секторни политики да могат да прилагат законодателство в сферата на околната среда по начин, по който да позволява икономическото развитие по-лесно и въобще предприемачеството да бъде улеснено. Знаете, че развитието на икономиката е приоритет и на България и на Европейския съюз. Така че това е втора голяма тема. Разбира се, третата тема, която ще бъде утре сутрин, е свързана с глобалното затопляне и подготовката на COP24, големият дебат, който ще има в Полша, в Катовице, след няколко седмици. Така че това е, което очаквам да се случи тези дни.